Здравейте, приятели! Добре дошли в Clash Royale заедно с The Gaming Cache BG. Така като гледате, нещата малко се попромениха след като спрях да снимам. Вече имам електро втори левел, това го знаете от предишния епизод. Но вече имам и една нова легендарка, която е... Простете. Това е Graveyard. Той е една от най-хубавите легендарки. Лично аз много го харесвам и затова смятам да си направя един нов дек и да го използвам, за да тествам колко добре може да разбива този дек. Така, да не забравя да сложа Wizard на мястото на боулера и една мини пека. И сега е време да тестваме. Не се подлагайте по това, че съм в 8 арена. Дадох профила си на един приятел, като му заръчах да ми смъква арена. И така, ако ми смъкне най-надолу арена, ще един вид ще му благодаря за това, защото започнах наново. Бях на първа арена, защото както разбрахте, моя приятел ме свали на нея. После започнах да вдигам нагоре и така отново се завърнах на 8. Леле, в този матч едва ли някой ще успее да надделее и да победи. И сега е ред на мини пека, която за жалост не успя да направи нищо. И сега пускам фаербол на противниковата мини пека и се надявам, че ще успея да го победя. Но като дойде времето за Dark Elixir, простете, т.е. аз пък за Dark Elixir, времето за еликсир, мисля да направя това комбо, но сега ще го направя. И изглежда, че спечелихме. Добре, оказа се, че този дек е добър. Простете за този лаг, просто напоследък с апдейта на версията на моя Android започнаха приложенията, които снимат, да стават малко по-бавни. И сега се двумя дали да не играя на обикновена битка или на класически чалендж. Смятам да играя обикновена битка, за да вдигна 9-та арена и отново да се възвърна репутацията. Моят противник буквално е прецакан. Отново простете за този лаг, защото както казах, версията на моя Android минава през много различни промени.
И започна много да забива напоследък. Добре, нашия противник пуска гигант, ние му пускаме майнар, който сега ще довърши играта. И ще свърши тежката работа. Добре, изглежда, че нямам успех. За сега, но отново смятам да направя смъртоносното Graveyard Combo, което много често правя. Добре. Сега всичко се нареди. Пускаме дълъг. Прецакваме тотално нашия противник. И отново правим Graveyard Combo. Но изглежда, че планът ми беше осуетен от моят измамен противник, който сега си получи заслуженото. Дали ще успея да го взема на 3 звезди? Да, успях и вече си възвръщам репутацията, като вдигнем 9-та арена. Добре, вече наистина сме 9-та арена и сега можем спокойно да играем на чалендж. Сега ще направя едно от моите прочути комбота. Мини миньон хорд, така го наричам аз. Това беше едно перфектно комбо, защото още от първия пуш и му взехме толкова много демидж. Но тук се очертава да загубим. Мислех да използвам Мега Миньон Хорд дека ми, който много често помага. И изглежда, че играта заби. Както обича да прави постоянно. Добре, това тук беше пълен провал. И за това смятам да спра за малко. Добре, провалът ми вече е отбелязан. И хубавото е, че вече излезе Nightwitch-а. Надявам се скоро да го спечеля, защото той е много хубава легендарка. Добре. Щом провалът ни в чаленджа беше толкова лош,
Надявам се, че ще се представим по-добре в истинска битка. Добре, още с първи пуш и вече му взехме 1000 демидж. Това е доста добре. И сега той си мисли, че ще успее да ме победи, но се провали. Но това комбо също не беше много добре изиграно. О, не. Надявам се тази битка да не е пълен провал, както предишната. Но всичко клони към загуба. Добре. Това също не беше много добре. Сега пускам Електро Уизард Търлево и няма да допускам същата грешка. И изглежда, че успяхме в точния момент. Имам един приятел, ютубър, който се казва Петю Геймъра. Вие сигурно го знаете. И се надявам да е така. Добре. Наистина тази битка беше провал. И май отново смъкнаваме 8 арена. Но смятам като за завършек да направя една последна битка, в която се надявам да спечеля. Добре, играта заби. И ми се рестартира. Всичко, интернета също, и сега отново ще загубим. Аха, вече тръгна. Надявам се да няма тежки поражения. Защото направо ще откача. Сега пускам Електро Уизард. Надявах се, че той ще спре това комбо. Но изглежда, че мини-пеката също не се справи. Изглежда, че това е непосилно за мен. И ако отново ми спре интернета, наистина ще откача. Така, смятам сега
да отстоявам главната кула и да я защитавам. Като започна с някое простичко комбо. И сега аз ще направя това. Точно така, гаден Giant Skeleton. Провали се в своята мисия. О, не. О, не, какво направих? Надявам се противника ми да се откаже. Но по всичко личи, че твърдо отстоява победата си. Десет, 9, 8,